Здравейте! Цецка съм. Преди 3 години преживях ада. Бъбречни камъни. Болката беше нечовешка. Помощ – болница. Дадоха ми лекарства, но камъните се връщаха отново и отново. Отчаях се. Една колежка от парламента ми каза: моята баба от Шумен има рецепта, която топи камъните. Рецептата на баба Донка. 2 супена лъжица магданоз листа, 1 супена лъжица копър семена, 1 литър вряла вода. Настоява се 30 минути, пие се 3 пъти дневно. Магданозът е диуретик. Помага на бъбреците да изхвърлят токсините. Копърът успокоява възпалението. Но това не е всичко. Научих 4 златни правила. Вода, вода, вода. 2-3 литра дневно разрежда урината. Повече цитрати, лимони, портокали, домати. Те разтварят камъните. По-малко сол и червено месо. Спрете спанака и бадемите за време. Не спирайте калция. Млякото и киселото мляко са окей. След 6 месеца на тази програма ехографа показа: няма камъни. Лекарят не може